кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Това е Даниел Тактаков от Петрич. Той е студент в Национална спортна академия. Състезава се за академията в дисциплината силов трибой. Избира този спорт още преди 6 години. В своята спортна визитка Дани записва вече 3 републикански титли – бронзов медал от Европейско първенство и 10-то място на Световно първенство. Последната си титла на Държавно първенство Даниел Тактаков защити само преди няколко дни в категория до 105 кг, където и конкуренцията е завидна, но преодолима за петричанина. Всяко състезание си има напрежение. Други състезатели, друга обстановка, всичко е различно на всяко състезание. Сега конкуренцията как я оценяваш? Имаше конкуренция. Имаше силни момчета. Имаше конкуренция, да. Когато конкуренцията е силна за един състезател и когато той обаче успее да я преодолее, за да стигне до първото място, тогава наградата има ли по-особена стойност? Има, да. Повече се мотивираш, като има конкуренция. Може да си направиш рекорд на всяко движение. И добре, да, добре да има конкуренция. Дани, защо избра силовия трибой? Избрах силовия трибой, защото ми харесва ми да вдигам тежко. Това си е моят спорт и това си го тренирам. Кое е важното в този спорт, за да бъдеш добър? Всичко трябва да си добър на почти всички движения. Това е клек, лежанка и мъртва тяга. И общия трибой. Може да си добър и на трите движения, зависи. Всичко зависи от кое ти върви, кое движение ти върви. На Дани Тактаков кое движение върви? Клек и мъртва тяга ми върви повече. Повече тези две движения и лежанката ми върви. Тези движения ми върват. Дани, смяташ да продължиш? Ти си студент в Национална спортна академия, състезаваш се за академията. Това дава ли ти много плюсове като цяло? Да, дава ми много плюсове. Издигам се от академията, имаме много състезания от академията и почти те ни покриват всичките състезания, академията. Което е много важно. Да, Националната спортна академия ни покрива нещата за европейско, световно, всичко те ни плащат. Колко силен психически трябва да бъде един спортист, за да се справи с конкурента си? Доста, много психика в нашия спорт, да, доста психика в нашия спорт и не трябва да те колебае това, трябва да имаш силна психика. Едно малко разсейване при клек или вдигане на тежести, какво може да донесе? До неуспешен опит. Може до неуспешен опит да доведе, трябва да си концентрирам върху штангата, трябва да си концентрирам върху всяко движение. Никакво разсейване. Да, не трябва да се разсейваш, да. Дани, за къде се подготвяш сега? Сега имаме още 2 републикански тази година. Сега имаме май месец, на 28 май, после в третото състезание на 1 и 2 юли, после се готвим за Европейско и Световна купа. Коя ти е най-свидната награда, Дани? Готвим се за Световната. Искаш там да постигнеш голям успех? Да, пак се готвим за Световната купа. И тези състезания, републиканските, са ми важни. И за тези се готвим. Сега почваме подготовка за втория кръг, за републиканското първенство. И после почваме подготовка за третия кръг. Пожелаваме на Даниел Тактаков да продължи да покорява върхове, тези, които са в спортните му цели. Така ще носи гордост на родния си Петрич и на България. Успех, Дани! Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.